Александър Томаш след контролната среща между Берой и Чубаку. Господин Томаш, тежка загуба като резултат, но мнението ви за мача да чуем. Лично съм много доволен от тази проверка, защото видях точно това, което исках да видя от изморени момчета, които се опитват да играят футбол. И точно тук е трябва да надграждаме, да ментално да можем да бъдем по-здраво встъпили. Естествено, че резултата, ако някой не е гледал мача, стряска. 4 гола си доста. Но това, което сме запълнили, аз съм доволен. През по-голямата част от мача момчетата се стараха, опитваха. Имаме си нашите грешки, трябва да ги оправим, но от гледна точка на психология, на някои неща, които трябва да коригираме, аз съм много доволен от гледна точка на матча. И все пак за това са контролни срещи, точно с такива отбори, в такива матчове, и да видим нашето ниво. Наистина сериозен отбор, като че ли малко повече бяха индивидуалните груби грешки в сравнение с предните два матча, вие на това мнение ли не сте и на това ли се дължи загубата? Вижте, нормално, днеска е 10-ти ден, откакто сме тук на лагера, работим доста здраво и вече се усеща умората. И в следващия матч ще бъде по същия начин, но на фона на умората аз искам да виждам вземане на правилните решения. Това търсим, това целим. Съгласен с вас за индивидуалните грешки. Смея твърде, че като отбор бяхме по-добри, но просто индивидуални грешки направиха резултата. Но аз винаги съм казал, в тези контролни срещи не гледам резултат. Виждам надграждане от това, което беше миналата година, подготовката зимата, но искам повече. И финално от физическо състояние на отбора доволен ли сте? Казахте, че наистина се чувства тежки, но това добре ли е? Как са показателите? Не сме споделили с няколко думи в тази насока. По-слаби са от гледна точка на физическите данни от предния матч, което е нормално и го очакваме, но на фона на умората пак казвам, искам да видя как се вземат правилни решения. Имаме още една седмица тук, където ще има още по-голяма умора и сега, това казах на момчета, искам да бъдат професионалисти, абсолютно всички, които са тук, за да може лагерът да бъде ползотворен. Най-важно, че нямаме проблеми с контузирани футболисти. За мен е една доста полезна контрола от абсолютно всяко естество. Благодарим ви, всичко.